Здравейте! Днеска ще се научим да решаваме купчето на Рубик 3 по 3, не друго, 3 по 3, с метода CFOP. Не друго. Този метод го използват най-бързите хора за професионални състезания. Ако искате вие да го научите, ще направя 2 видеа по въпроса, където ще се фокусират върху 2 части на CFOP. CFOP седи за Cross, Front to Layers, First to Layers, Orientation of the Last Layer и Propagation of the Last Layer. Това видео ще направим кръста и първите 2 реда. То е кръст, нали? Първи 2 реда, ориентация на последния ред и направа на последния ред. Нека започнем с кръст. Търсим белия център. Всеки цвят има център. Например, имаме зелен, оранжев, жълт, син, червен и всички цветове имат центъри, където са на Рубикс кубче. Търсим белия център, за да можем да направим бял кръст. Искаме да го държим отдолу и така да го правим, да решаваме белия кръст, защото така по-лесно директно ще почнем с първите 2 реда да ги решаваме. Сега, много е лесно с кръста. Например, имаме тук синьо и бяло отгоре, което трябва да отиде в кръст. Намираме на цвета центъра и ако бялото е отгоре, просто правим 2 надолу. И така са свързани синьото към синия център, бялото към белия център. И така са всички части. Зеленото търсим зеления център, ето го. Червеното търсим червения център, готово. Сега, има една ситуация, където е малко по-различна. Тя е бялото да е отпреде, а да не е отгоре, а да е отпреде. Това пак търсим центъра на цвета, слагаме го отдясно, тази част, слагаме я така надолу с дясната си ръка, слагаме го така и много важно, оправяме тази част, като просто направим така, хоп, хоп, хоп и връщаме. Трябва да запомните да връщаме. Много лесен алгоритъм, за да направим белия кръст. Това е. После трябва да направим първите 2 реда. Тук имаме център към цвят. Така трябва да е на всички цветове, освен на бялото и на червеното, на жълтото, ако сте го направили правилно. Значи, щом сте така, трябва да сложим в тези празни места двойки от червено и зелено. Как ще го направим това? Търсим ъгъла с цвета, с тези 2 цвята и бяло, където искаме да направим. Тук директно просто всичко жълто, това жълто, това жълто, това жълто, това жълто, това жълто, това жълто, всичко, което е жълто, все едно го няма. Така си представете. Ще отнеме малко време, но аз просто го изключвам. Дори не мисля да го изключвам. Просто го изключвам сам. Така. Имаме, нали, зелено-червено, зелено-червено. Трябва да търсим зеленото и червената част, която ще седи ето тук. Търсим я. Ето я, намерихме. Но те са свързани. Трябва да ги разделим. Търсим място. Ако това ви е първата двойка, не ви трябва, но ако не ви е първата двойка, търсите място, където тази част, като я отворим, за да се вижда, защото трябва това да го мръднем. Не трябва да я разменяме, да я разваляме, значи просто трябва да е ненаправено, да свалим частта, която искаме, да мръднем
тази част, ъгъла, който искахме, да мръднем тази част, където трябва и да върнем ъгъла. В този случай бялото е отгоре. Затова търсим центъра на долния цвят. Ето го. Търсим ъгъла и правим много лесно. Слагаме го на един. Го слагаме така или така. За да може просто да сложим отгоре ъгъла. Това, например, просто може да го сложим така, но така не става. Затова го слагаме тук или тук. Зависи. Сега го слагаме тук, така, и имаме двойка. Отзад да го слагаме е малко по-трудно. Ще ги говоря в други видеа, но да. Просто, ако тъкмо започвате, отидете на тази страна. Ако ви сега ви е лява ръка. Така, дигате мястото, за да може просто да дойде тук и го затваряте. Като правите кръст и слагате тази двойка на нейното място. Перфектно, сега на първото. Сега трябва да направим с всички тези други. Имаме, сега бялото е отстрани, отляво или отдясно. Зелено, оранжево. Това е дясно, защото оранжевото е от тук, а бялото е от тук. И така. Търсим зелено-оранжево и трябва да ги направим ето така, заедно. С много лесен алгоритъм. Но, ако са един и същи цвят отгоре, трябва да ги разменим. Как ще стане това? Като пак намерим празно място, сложим така, хоп, мръднем го. Извинете. Мръднем го да не е тук, защото тук няма да стане. Трябва да го мръднем отляво, за да може, или от тук, и тук можете, за да може да просто да направим така, хоп и хоп. За да правим, тук да го мърдаме, за да може после, като го правим, кръста да не е тук. Пак е отгоре, търсим оранжевото, търсим мястото му, хоп, и го слагаме с много лесно. Вдигаме място, слагаме и го връщаме, като правим кръста. Много внимавайте за кръста. Вече имаме тук. Остават ни още две. Синьо-оранжево. Търсим синьо-оранжевото. Ето го. Сега тук. Това е много лесно. Най-лесното възможно. Просто правим така. Връщаме го и го затваряме. Това е толкова лесно, че да, много е лесно просто. Тук имаме така, изкарваме го, виждаме, че бялото е отгоре. Търсим тази част, която се намира тук. Затова така, ако имате едно оставяне, само един празен ред, трябва да го направите така, за да може това да се ефектира. Ако направите, например, така, това ще се махне и няма да е правилното. Затова го направим така, хоп, хоп. И ако сте много, ако можете, може да го сложите отзад, но може и да просто, така, хоп, хоп. Това са първите два реда. И така свършваме с това видео. Благодаря ви, че гледахте. В следващото видео ще направим жълтата страна и ще завършим купчето. Затова не забравяйте да се абонирате, за да не пропуснете тази част. И от мен, чао!